помилуйте, свети безсмъртни Христови тайни, достойно да му благодариме на Господа. Господи, помилуй. Боже, да ни спаси, помилувай и запази ме от Твоята благодат. Господи, помилуй. Откако изпросихме целиот ден, съвършен свет, мирен и безгрешен, го просиме от Господа. Светлие Господи. Откако изпросихме целиот ден, съвършен свет, мирен и безгрешен, самите себе, други си от на живот, на Христа Бога